Нашите вълнения днес, на 15 септември, споделят скъпи гости. Живко Тодоров, възпитаник на нашата гимназия и депутат в българския парламент. Невена Иванова, представител на община Стара Загора. Росица Михайлова, старши експерт по чуждоезиково обучение в регионален инспекторат град Стара Загора, както и един виртуален гост. Поздрав към всички учители, ученици и гости на ГПЧ Румен Ролан. Ще чуем от възпитаничката на нашата гимназия и настоящ депутат в Европейския парламент Илияна Иванова. Скъпи ученици, време на интересни места. Шансът, който имате тук, в гимназия Румен Ролан, да изучавате чужди езици на високо ниво, ви дава развитие, като елиминира една бариера в комуникирането във всички сфери на живота – технологични, търговски, научни, културни и други. Училището ви предлага една доза сигурност за вашето бъдеще. То е поле за действие. В това поле можете да изградите себе си, които ще поддържате и доразвивате през целия си живот. А по отношение на принципите, мисля, че честността е един основен принцип, който би направил живота ви по-добър при всички случаи. Ако не за друго, то поне ще ви утвърди като хора с добра репутация, господари на съдбата си и знайте, че невъзможното е нищо. Успешна и различна нова учебна година и на добър час! На празник прилича, аз ли съм това? Скъпи осмокласници, за мен е голяма чест да говоря от ваше име и да ви поздравя с откриването на учебната година. Всички сме развълнувани и притеснени от това, че сме на ново и непознато място. Но не трябва да позволим на страха да завладее нашите емоции. Все пак имаме основания да се гордеем, че вече сме в едно от елитните училища в България. Безспорно, в началото ще сме известни като зайците, които унищожават всичко зелено след себе си. И позволим ли на страха да ни завладее, всеки, който ни нарича така, ще бъде наистина прав. Нека да докажем, че не сме плахи зайчета, а лъвове достойни за победа. Навярно забелязахте, че метафорично си служа с имената на някои представители от фауната. Причината е, че днес ние стъпваме в истинската училищна джунгла, която ще ни научи как да оцеляваме в живота. Нека със старание и много любов да покажем, че можем, а след 5 години и да го докажем и да отлетим като горди орли. Пожелавам на всички да имаме една прекрасна година, изпълнена с много щастие, веселие и ползотворно учение. Благодаря. Тя ще ме представи в училището като неин представител. Много благодаря. Добре, благодарим ти. След малко ще останеш пак при нас, защото мъжкото присъствие на сцената е по-занижено. А сега нека също своята история и както започва речта на една героиня от популярен филм. Когато бяхме на 4, ни питаха какви искаме да станем. Ние отговаряхме принцеса, рицар или в моя случай буклукчия. Защо точно буклукчия? Защото исках да се возя отзад на камиона. После станахме първи клас. И пак ни питаха. Тогава казахме рок-звезда, художник, актриса или в моя случай балерина. Защо балерина? Защото са точно като излезе от приказките, но малко по-реалистични от принцеси. Сега завършваме гимназия и те отново ни питат какви искаме да станем. Само, че този път искат и сериозен отговор. Какво ще кажете за този? Откъде да знаем? До сега беше времето да правим грешки, неправилни избори и издънки. Защото така сме се научили. Затова, зайчета, бъркайте колкото се може повече, защото така се учим. За учениците от Румен Ролан се говори, че са може би и ние от най-сериозните и отговорни млади хора. Но само учителите не са виждали нашите най-невежи инфантилни постъпки, грешните ни тълкования на учебния материал и смисъла на живота и така нататък. Благодарни сме им, че са ни оставили да правим своите грешки, защото така сме станали хората, които сме днес. И пожелаваме най-искрено на зайците да не се предават, когато направят грешка, защото пътят е дълъг, началото винаги е трудно, краят е емоционален, но най-важна е средата. И без музика Ами Ники всъщност ще има и ще зарадваме даже момчетата, защото следващият поздрав е за всички нас, изпълнен от най-пластичните момичета в гимназията, мажоретният състав на ГПЧ Румен Ролан. Супер!
the beat and get up out your seats and put your drinks down, get your ass up, get your body to the beat, knock your head to the beat and Papa Americano. Първи учебен ден на всички вас ученици и на учителите от ГПЧ Румен Ролан. Искам да ви кажа следното. Не пропускайте тези години, които са в гимназията, защото те са едни от най-хубавите и аз самия искам да се върна, обаче вече няма как. Така че веселете се, учете и не забравяйте да уважавате вашите учители, защото всичко, което правят, е за вашето добро. Много успехи ви пожелавам и нека всички, които завършват тази година, да ги приемат там, където искат и отново ГПЧ. Поздравя от името на областния управител на област Стара Загора Йордан Николов с пожелания за здрава, успешна и... Всички гости за чудесните поздравления и ми позволете в този дух да продължа с изчитане на поздравителния адрес на професор Светлин Танчев, кмет на... Искам осмокласниците да се съпричастят и първото им потапяне в атмосферата на гимназията да им послужи като добър пример. Делян и Рада започнаха от 8 клас, а вече имат върхови постижения. В периода на летните месеци Димитър Караджов и Моника Емилова, вече студенти в Англия, получиха национални дипломи. Националните дипломи са за регистрираните техни успехи по време на 5-годишния курс на обучение в училище, но връх в тях е двете лауреатски места, които те завоюваха. Да пребориш връстниците си по български език и литература е безспорен успех, за което голям принос има госпожа Ирена Личева, учител на Моника Емилова по български език и литература, и госпожа Таня Стаматова, която извежда безупречни резултати по английски език. Димитър Караджов, вторият носител на националната диплома, е за лауреатското място по английски език. С това пожелавам нашите днешни 12-класници да умножат успехите на училището и през следващата учебна година лауреатските места да бъдат...
класна. Това е толкова обичано от учениците, защото от днес въобще ще бягате мора, ще чистите цялото училище, толкова също се чуват за тя рози. Това се нарича среща на поколенията. Това ще научите много от нея, така че слушайте я. Да, и също така, също да отделяте достатъчно време, за да се опознаете едни други, защото 8 клас ще имате достатъчно време, по-нататък вече ученето става по-различно, още взето всеки почва да гони някакви си цели. Затова трябва да се обръщате повече внимание и да разберете, че може да научите много един от друг, не само от учебниците, не само от учителите. Затова уважавайте се и ще намерите много реални приятелства. И се учете тексти като английски. Ще ви е много добре. Колкото е да е скучно някога. В смисъл, сега тук повечето от вас имат по един-двама познати от предишното училище, това и се движите на групички. И ако в 8 клас не успеете да направите една голяма група, до 12 клас ще сте на групички. Затова просто опитайте да бъдете приятели с колкото си може повече хора в този клас. Ще ви бъде от полза. Напред тримата бивши наши ученици вече синът Иван Таня Дачева, синът Силвия Иванова и Ванята Манджиева, които са студенти. Дай Боже след време те да идват тук на гости, както да бъдат с бивши ученици. И